Започват новините в 10. Добър ден. Избираме 45-я парламент на България. Гласът ни е важен, защото от нас зависи кой ще ни управлява в бъдеще. Парламентарните избори този път са необичайни заради световната пандемия. Другата особеност е възможността да гласуваме машинно. Проблеми с около 10 машини е имало при инсталирането им, каза говорителят на ЦИК Таня Цанева. Включваме Милена Кирова оттам. Милена, какви по-точно затруднения е имало с машините? Добър ден. От Централната избирателна комисия, с напредването на деня се появяват вече и първите сигнали, които можем да коментираме. В 9:30 започна заседанието на ЦИК и ще продължи през целия ден и там ще се разглеждат конкретните сигнали. Възможна грешка в софтуера е причината за размяната между имена и преференции в машина в Велико Търново, ни съобщиха от Централната избирателна комисия. Същевременно още в рамките на вчерашния ден 10 машини са имали технически проблеми. Те са в различни секции в цялата страна, като те няма да бъдат използвани на тези избори и съответно в тези секции ще се гласува само с хартиени бюлетини. Отново само с хартиен вод вече се гласува в Златица и Балчик, защото там също е имало проблеми с машините. Появяват се и други сигнали, но как се процедира, когато една машина се развали? Какво се случва с гласовете? Вижте. С машините към този момент проблеми няма, като изключим това, че във вчерашния ден при инсталирането на машините около 10 машини не са били технически в добро състояние, за да могат да бъдат ползвани. Надяваме се, че в днешния ден няма да имаме проблеми с самите машини. Когато една машина се повреди, Централната избирателна комисия прие становище, че машината нито ще се ремонтира, нито ще се подменя. Ще продължи хартиено гласуване. Гласовете от машината се отчитат в края на изборния ден, се отчитат колко до този момент са гласували и те се приобщават към протокола. Това, което трябва да добавим и да успокоим хората, както разбрахте, че нито един глас от тези повредени машини няма да бъде загубен. И още един сигнал, който получихме от квартал Овча купел, че там в една секция изборния ден е започнал значително по-късно, след 8:40. И причината за това е било неразбирателство между членовете на секционната избирателна комисия. За какво става въпрос, те първа ще се разбере и ще се коментира от Централната избирателна комисия. Ние очакваме и брифинг на ЦИК в 11 часа, където най-вероятно ще бъдат оповестени данни и за първата избирателна активност в страната. Милена, благодаря ти. Вече има първи сигнали, както разбрахте, за проблеми на някои места, но все пак това е съвсем нормално и можем да кажем, че изборният ден върви нормално. За първи път машинно можем да гласуваме в почти 9400 секции в страната. Повече от 2400 техници се грижат за изправността. Сега виждам, че колегите ми подават. Председателят на ВМРО Красимир Каракачанов гласува в Плевен. След малко ще видим и точно как ще упражни правото си на вод и ще чуем и първите му думи. А как посрещат, за това, за което ви говорих преди малко, как посрещат тази възможност избирателите да гласуват с бюлетина или машинно, ще научим от Айше Сали. Здравей, Айше, и така, машинно гласуване или добре познатата бюлетина? Кое предпочитат гласоподавателите? Здравей, Нора! Това, което ни направи изключително силно впечатление, е, че избирателите посрещат много добре възможността за машинно гласуване. Ние през целия ден ще следим как се случва това тук в София. Но до тук посетихме Студентски град, както избирателна секция в Оборище, където хората, които предпочитат да гласуват машинно, бяха почти 50%, като с течение на изборния ден на този процент се увеличава. Тук в Оборище ни споделиха, че
един от най-възрастните хора, които са дошли тук от избирателите да гласуват машинно, е един възрастен мъж, който е на 80 години. Различни са причините за този избор, като се започне от възможността за опазване на тайната на вота, екологията, дигитализацията. Всеки изтъква своя причина, както и любопитството да видят една нова технология. Разбира се, има и възможността и опитът на хора, които са живели в чужбина. Това споделиха с нас към този момент. По отношение на сигурността на машините, това, което разбрахме като информация, е, че за всяка една от машините има две карти, които се поставят, като те се редуват със всеки един избирател. За да няма злоупотреби, в тези карти никаква информация не се записва, а самата машина и резултатите в нея се записват на специална флашка и тя е затворена с пломба, като флашката е поставена възможно най-във вътрешността и на възможно най-сигурно място, за да бъде защитена тайната на вота. Дали този процент и дали това добро отношение към машинното гласуване ще продължи, ще видим в края на изборния ден, както и в другите избирателни секции в различни места в София, които ще посетим. Благодаря ти, Айше. Видяхте в секция на улица Оборище в София. 50 на 50 е избора на хората, дали да гласуват машинно или на хартиена бюлетина. Повишен риск от контролиран вот в 18% от секциите в Русенска област, показва анализът на Института за развитие на публичната среда. В момента виждаме как председателят на ВМРО упражнява правото си на глас. Ще включим след малко Красимир Каракачанов, за да чуем и първите му думи. Все пак аз да допълня още за Ветово. Градът, знаете, е известен като меката на телефонните измамници. След малко там ще видите и репортаж от там. Хората днес гласуват, защото искат новият парламент да приеме по-строги наказания за телефонните измамници. Да видим сега репортажа от Ветово. Кварталът на богатите във Ветово принадлежи на бургуджиите. Път може да нямат, но за сметка на това къщите им са като палати, а пред тях са спрели автомобили за стотици хиляди левове. Лукс, придобит от доверчиви възрастни, чието последни спестявания са измъкнали с ловки трикове. Посрещат екипа ни враждебно, с въртене на гуми и тръшкане на врати. Васил Цонев, чийто син беше задържан за телефонни измами при последната акция във Ветово, разбърква тестето с картите и с приятелите си изчакват преди да отидат до урните. Защото другия път така се разпространява. Може би имаше някакви затруднения с звука от репортажа от Ветово, но пък виждате как гласува в момента Красимир Каракачанов. Знаете, той е председател на ВМРО. Очакваме да чуем и първите му думи. В предишните емисии ви показахме как гласува и премиерът Бойко Борисов в Банкя, и Христо Иванов, съпредседателят на Демократична България, и Мустафа Карадая, председател на ДПС. Сега очакваме да чуем и първите думи на Красимир Каракачанов. Може би всеки момент той ще говори пред журналистите и пред нашия репортер там. Да видим дали е гласувал машинно или с бюлетина. На мен лично това, което видях, ми се стори, че гласува с бюлетина. Да видим какво ще каже. Гласува в Плевен. За какво гласувахте, господин Каракачанов? Гласувах за това, което ние сме започнали да водиме като политика от много отдавна. За продължаващо увеличаване на доходи. За традиционното българско семейство. За сигурността на българските граждани. Очаквате ли изненади и обрати в Плевен? А и не само в Плевен. Изненадите и обратите ги решава негово величество български избирател. Каквото реши народа, това ще бъде. Обикновено политиците обичат да правят прогнози, обичат да се правят на големи социолози. Нека тази роля на решаващи го оставим на българския народ. Аз съм убеден едно, че
в този мандат ние свършихме много работа, това, което бяхме обещали, и ще продължаваме в тази посока. А какво очаквате да бъде следващия 45-тият парламент? Определено ще бъде шарен. Надявам се да бъде по-национално отговорен. Защото бяхме свидетели тези 4 години на моменти, в които част от политическите партии се държаха все едно, че не са български партии и се интересуваха от това как да нанесат някакво поражение на управляващите, отколкото да направят нещо полезно. В края на краищата всички партии, които бъдат избрани в парламента, всички депутати още първия ден полагат клетва, че ще служат на българския народ. Нека да не го забравят това, нека да служат на българския народ, а не на партии, не на идеологии, не дай си Боже, на чужди интереси. При толкова шарен парламент, това ще формира ли стабилно правителство? При толкова шарен парламент има един шанс да се формира правителство. Ако партиите наистина са национално отговорни и ако наистина поставят интересите на държавата и на българите над собствените си политически амбиции и боричкане за власт. Мисля, че освен пандемията, една от другите причини хората да не излизат да гласуват е това, че наблюдават повече от 30 години как партиите, основната битка е помежду им и чак на второ и трето място се интересуват от интересите на хората. Крайно време е това да се промени. Видяхте за какво гласува председателят на ВМРО Красимир Каракачанов и първите му думи след като упражни правото си на глас. А в град Раковски, където живее най-голямата католическа общност у нас, право да изразят своята воля, имат малко над 22 000 души. Празник и избори в едно. Как започна денят? На място е нашият репортер Мариела Хубинова. Здравей! Добър ден, Нора. Нека първо да поздравим арменската и католическата общност у нас, която днес празнува Възкресение Христово. Преди информацията от изборния ден в Раковски, искам само да обобща два сигнала за проблеми с машинния вод в Пловдив и в областта. В училище Симон Боливър в Пловдив не е сработила машината и е взето решение да се продължи само с хартиени бюлетини, а на едно място в областта са сменени батериите на машината, след което процесът е продължил по обичайния ред. А иначе тук изборния ден започна много рано сутринта, спокойно и без никакво напрежение, въпреки че около 60% от членовете на секционните комисии са изцяло нови лица, без никакъв практически опит. Тези замени са били направени в последния месец и преди няколко дни за последно. Това, разбира се, може да доведе до някакво забавяне в изборния процес, но ще проследим и ще ви кажем в края на изборния ден, когато ще видим как ще се броят гласовете и ще се обработят протоколите. А иначе активността към този момент е ниска, но може би защото хората са избрали да отидат на празничната литургия, която започна във всички храмове, в Раковски, точно в 10 часа. Хората, които идват тук и които вече гласуваха, споделиха, че не се притесняват по никакъв начин за здравето си, защото вече една година живеем при тези условия, спазват се абсолютно всички мерки за дезинфекция. Прави ни впечатление, че предимно младите хора гласуват с машини, докато по-възрастните избират традиционния начин, а иначе в община Раковски се гласува в 32 секции, като в 31 от тях има машинно гласуване. Мобилни секции за трудно подвижни хора и за карантинирани няма, защото е нямало достатъчен брой заявления за тяхното разкриване. Това е за сега от тук. Мариела, благодаря и на теб за включването. Остана да ви кажа само още новини да ще видите в 12 на обяд. Довиждане!